В новините днес – кметът с подробности за завършените проекти и тези в процес на изпълнение. РЗИ и МВР с проверки след въведените противоепидемични мерки. Стенопис Антична Загора краси официалния вход на местната Алма Матер. Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. Зоопаркът и скейтпаркът трябва да бъдат завършени в края на месец септември. Това каза на пресконференция кметът на Стара Загора Живко Тодоров. Той направи оговорката, че ако има забавене, ще налага санкции. Пред Акт 16 е станционната градина. Готов е ремонтът и на първо основно училище, където ще се помещава професионалната гимназия по компютърни науки и математически анализи. Тече ремонтът на летния театър и руския пазар. Предстоят ремонтите на училище Васил Левски и Христо Ботев. Нарочна пресконференция свика кмета Живко Тодоров, за да отчете изпълнението на няколко проекта в Стара Загора. В отговор на многобройните запитвания за ремонта на зоопарка и скейтпарка, получихме нов срок на финализиране на проектите – краят на септември. По отношение на станционната градина, макар и да не сме правили официално откриване, хората вече я ползват. Станционната градина е завършена като обект в срок. Смятаме, че и като качество отговаря на нашите и на гражданите на очакванията. Станционната градина в момента е пред Акт 16. Буквално до дни Акт 16 ще бъде издаден на станционната градина, с което ние ще приключим и отчетем официално този обект. По отношение на зоопарка, там сроковете са до 30 септември, като първоначалният срок е 1.08 за завършване на зоопарка, както знаете и след решението на Общинския съвет за удължаване. В резултат на дни, които са преспаднати с справка от метеорологичните служби, този срок е удължен до 30.09, т.е. до края на месеца трябва да бъде приключен основният договор на зоопарк. Като санкцията след всеки изминал ден след тази дата е 1836 лева и 81 стотинки на ден за просрочие на обекта, което означава, че строителя, ако влезе в просрочие, ние ще го санкционираме след тази дата, след 30.09. Възложили сме и допълнителни дейности. Това е така нареченото съоръжение за мечки, за свободно прибиваване, като това съоръжение трябва да бъде изградено допълнително от основния договор на обекта. След разговори с строителя, тук имаме негов представител, той ще даде информация докъде са самите дейности и кога очакват да приключат, дали ще бъде в срок. Ние се надяваме това да се случи, защото зоопарка е с голям обществен интерес, хората обичат да го посещават. И макар и да сме в пандемична обстановка, там е на открито и смятаме, че няма проблеми това да се случва. Така че очакваме от строителя да работи бързо, да спази срока, а ако не го спази, тези санкции започват да текат от първия ден след 30.09. По отношение на скейтпарка, там срокът е изтекал на 17.08 за редовно изпълнение на договора, който имаха като възложени дейности. Точно така, за тази година, като там изпълнителя вече е в просрочие и ще бъде санкциониран за всеки ден, който е просрочено това изпълнение от 17.08 нататък. От фирмата също прибавиха обяснение. Като цяло трудната работа вече свърши. Абсолютно всички подземни комуникации са готови. Там имахме затруднения, тъй като също, както и в Самара, са предимно скални почви. Всички стоманобетонови конструкции, метални конструкции, дървени конструкции са готови. Вчера приключихме с почти на 100% първи пласт асфалтова настилка. Като цяло остават довършителни работи. Така че би трябвало за празника на града старозагорци да могат да се радват на зоопарка.
Питам, ще спазите ли срока, който е договорен 30 септември? Да, надявам се да го спазим. Ако нещо се обърка, ами оптимисти сме, че ще го спазим. Да, да, ще го спазим. Ще го спазим. На мен 2 години го отлагат този срок. Ами не, вижте, като цяло не е така лесен обект. Имаше много трудности по време на строителството. Като цяло за нас винаги е било най-важно да запазим животните спокойни и здрави. Ние работим в действащ зоопарк. Абсолютно всички премествания на животни трябва да се съобразяват с тяхните размножителни периоди, с период за адаптация, тъй като няма как да събереш всички животни на куп, да разрушиш останалите клетки и да ги конструираш наново. Нали, това е една от основните причини. Животните винаги са били най-важни. Пред Акт 16 е станционната градина. Готов е ремонтът на първо основно училище, където ще се помещава професионалната гимназия по компютърни науки и математически анализи. Тече ремонтът на летния театър и руския пазар. Предстоят ремонтите на средно училище Васил Левски и средно училище Христо Ботев. Самият руски пазар трябва да бъде готов до декември тази година. И ние очакваме от изпълнителя да спази този срок, защото за нас е много важно хората, които са наематели на пазара, да бъдат настанени още през декември там, а не на мястото, на което в момента са преместени. Имаме разбиране от тяхна страна, няколко пъти правихме срещи, включително и през последните седмици, за да може да не им пречим на тяхната работа, докато изпълняваме този проект. Улицата, която се разширява, е по същия начин. До декември месец тя трябва да бъде готова с 4-те ленти, и да бъде пусната за движение. Изпълнителя работи усърдно и се надяваме, че нещата ще бъдат в срок и с добро качество. Първо основно училище, по отношение на сградата, която се ремонтираше, имам предвид сградата на първо основно, която вече е новата гимназия. И там учениците ще могат да влязат от новата учебна година. В момента се започва работа по общежитието, което знаете, че е част от целия проект за изграждане на един наистина добър училищен комплекс. Така че общежитието, се надяваме следващата учебна година да заработи и да може да приема деца, които да бъдат настанявани там, включително от други градове. Започваме работа по изграждането на нова детска градина. Тази нова детска градина ще бъде на бившия пазар на Енергото, както е познат сред хората в Стара Загора, като тази детска градина ще поеме част от децата, които биха били желали да бъдат записани в централна градска част. Наистина, общината в момента изпитва трудности с записването на децата в централна градска част и това личи по много постове във Фейсбук, личи по запитванията, които се отправят към нас. Просто има голям интерес за централна градска част, може би родителите работят там, и затова искат да записват все повече деца в центъра на града ни. В ход е обществена поръчка за ремонта на драматичен театър Гео Милев. Предстои Министерството на спорта да обяви обществена поръчка за изграждане на физкултурен салон на второ основно училище. По отношение на квартал Самара 1. Втория етап в момента се приключва. Има доста така проблеми. Изпълнителя от гледна точка на това, че там почвите са скални, има много скала, работи се близо до къщите и трябва да се работи много внимателно, защото някои от къщите са в такова състояние, че могат и да паднат, ако се работи по-невнимателно. Така че в момента се приключва този етап, там ще бъде подменена цялата канализация и водоснабдяване на квартала. И ние междувременно стартирахме възстановяването на настилките. Тротуарите в момента се работят по улица Цар Симеон на изток от ЖП линията. Отделно от това ще бъдат възложени дейности и вече са възложени някои по междублоковите пространства и по възстановяване на пътните настилки. Така че в момента се работи. Очакван ефект от това възстановяване и ремонтните дейности, които общината ще възложи със собствени средства, ще имаме през лятото на следващата година. В отговор на въпрос за водното огледало в централната градска част, което е компрометирано, решение на проблема търси главният архитект Виктория Грозева.
Кметът на Стара Загора изрази тревога за съдбата на комплекс Марица Исток. Според него на комплекса трябва да бъде даден срок от поне 10 години да се преустрои работата му. Част от решението за региона е изграждането на индустриални зони. За това, както и за изграждането на общински медицински център на мястото на АГ комплекса, е нужно работещо редовно правителство, каза още Живко Тодоров. Има абсолютно мълчание по темата. Единствено смятам община Стара Загора, заедно с околните общини, сме предлагали по-различна стратегия за това как да се случат нещата. Трябва да има по-плавен преход, той не трябва да бъде 2025 година, а трябва да бъде поетапно пенсиониране на тези служители, които предстои да го направят, съответно малко по малко да се подготвят и тези икономически зони, те да си влязат в действие, да се помисли върху технологията за улавяне на въглеродния диоксид. Това също не е тема, която е достатъчно добре обследвана от държавата. Вчера получих статия, че мисля, че ще ви заблудя, по-късно мога да ви я пратя, че вече има такава работеща инсталация в Европа, което означава, че това също е перспектива пред комплекса Марица Исток. Но да, мисля, че Исландия точно беше. Така че не бива с лека ръка да се вземат такива тежки и важни решения. Трябва да бъде много по-добре обмислено и да се даде един хоризонт от 10 години, според мен, който да се направи този преход. По-малко означава катастрофа и хората да избягат просто от града. Това ще се случи. Така че подкрепяме декларацията на синдикатите в тази посока. В посоката на това, че трябва да се направи по-плавен преход. Не сме против зелената енергия. Въобще да не се спекулира, нали, по тази тема. Напротив, Стара Загора трябва да има добър въздух, трябва да има екологични стандарти, но трябва да стане плавно всичко, за да не разрушим региона и да се обезлюди той. Всички дела на собственици срещу подробния устройствен план на парк Бедечка в Стара Загора са приключили в тяхна полза, съобщи на пресконференция кметът Живко Тодоров. Решението на съда постановява имотите да не бъдат застроявани, но и да не бъдат насилствено обединени. Някои от собствениците са завели дела и срещу общия устройствен план. Това им дава нормативна уредба, приета от Народното събрание. В момента знаете, че ПУП-а беше обжалван от около 30 собственика. На база на тези обжалвания беше отменен ПУП-а в частта на имотите на тези 30 собственика. В останалата част ПУП-а е валиден. Тоест за всички останали имоти ПУП-а си важи и той е в сила. За тези около 30 собственика, за техните парцели, съда казва следното. Не може да обединявате насилствено имоти и да правите един голям имот. Тоест, те ще трябва да останат в рамките на границите на имотите, които са имали собствениците и които имат още, разбира се, но те ще бъдат отредени за озеленяване в ПУП-а, който предстои да бъде приет и госпожа Грозева е ангажирана с това да работи с проектантите, за да преработят ПУП-а по този начин, да бъде всеки отделен имот нанесен като имот за озеленяване. Това е решението на съда и ние сме длъжни да го спазим. Тоест, там няма да се позволява строителство, имотите остават за озеленяване, но ще изпълним решението на съда такова каквото е. По отношение на общия устройствен план на Бедечка, парламента даде право да се обжалват и общи устройствени планове. В момента има подадени 7-8 такива жалби от собственици. Тези жалби предстои да бъдат разгледани от Административен съд Стара Загора. Ние се надяваме, че съда ще защити обществения интерес и няма да позволи този общ устройствен план, който е приет напълно легитимно от Общинския съвет, с ясната воля, с референдум, който е с ясната воля на гражданите на Стара Загора. Така че се надяваме съдът да действа наистина по закон и така както е спазвано всичко като процедури през годините.
Във връзка с въведените временни противоепидемични мерки, регионалната здравна инспекция в Стара Загора извършва постоянен контрол за тяхното спазване. Двудневните проверки се осъществяват съвместно с служители на областна дирекция на МВР Стара Загора, районно управление Казанлък и областна дирекция по безопасност на храните в Стара Загора. От 7 до 9 септември инспекторите са проверили част от градския транспорт, 14 проверки в лечебни заведения са направени, 20 в обекти с обществено предназначение. Заедно с служители на полицията в Стара Загора и Казанлък и с областна дирекция по храните са направени 3 проверки на пазари и тържища. През целия август най-много са проверявани фризьорските салони, солариуми, ателиета за татуировки, спа и уелнес центрове, общо 173. Общо в останалите обекти проверките са били 52. До 9 септември са съставени 3 предписания и 2 акта за неносене на лични предпазни средства в закрити обществени места и заведения за обществено хранене. През периода са извършени 47 съвместни проверки от служители на Регионална здравна инспекция, областна дирекция на МВР и областна дирекция по безопасност на храните на територията на област Стара Загора. Общо 1401 първокласници ще прекрачат за първи път прага на училището в община Стара Загора през учебната 2021-2022 година. Те ще се обучават в 63 паралелки в 29 училища на територията на общината. Традиционно най-много са новоприетите в основно училище Кирил Христов, пето основно училище Митю Стане, второ основно училище Славейков, шесто основно училище Свети Никола и средно училище Иван Вазов. За най-малките ученици ще бъде организирано тържествено посрещане. Вече се подготвят класните стаи за първокласниците. Приготвени са учебници и тетрадки и работните места са украсени в различни цветове. И тази година община Стара Загора ще зарадва с подарък децата. Те ще получат специално изработен музикален диск, подадена ръка, с подбрани тематични песни от фолклориста Крум Георгиев. На всеки диск има и послание от Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора. През новата учебна година в обновени сгради ще влязат възпитаниците на професионална гимназия по компютърни науки и математически анализи, професор Минко Балкански и професионална гимназия по електротехника и технологии Георги Сава Раковски. Скъпи ученици, нека новата учебна година бъде успешна и ползотворна, да открие пред всички вас нови възможности за развитие, предизвикателства и интересни идеи, които да осъществите с успех, част от поздравлението на кмета на общината. Учебната 2021-2022 ще започне присъствено за всички училища при спазване на противоепидемичните мерки и на насоките за работа, дадени от Министерство на образованието и науката. Ректорът на Тракийския университет, доцент Добри Ярков и художникът Светлин Стоев откриха официално стенописа «Антична Загора». Произведението е дело на старозагорския художник, в чието изпълнение има участие неговия син Данко Стоев и е реализирано с подкрепата на Национален фонд култура и Ротари клуб Бероя Стара Загора. 8-метрова творба, изрисувана на стената в лоето на западния вход на Тракийския университет, изобразява артефакти, открити в Стара Загора, които, освен че са се превърнали в символи на града, напомнят за хилядолетната история на Бероя, Августа Траяна, Варея. Ректорът, доцент Добри Ярков, благодари на художника Светлин Стоев за избора да твори на територията на университета, където преминават хиляди български и чуждестранни студенти. Това, което направихте, наистина е уникално за нас. Тая сграда работят около 500 човека и се обучават около 3500 студенти, така че ще имаме възможност много хора от цяла България и от чужбина. Знаете, че от 48 държави имаме чуждестранни студенти. И аз имам идея да продължим. Тук имаме още един фронт. Между другото, тук е фронт офиса на приема на Тракийския университет. Идват и родители, близки, приятели от цяла България, от чужбина. Така че можем да продължим. За детайли се споразумение. Готово се, Боже. Още веднъж благодаря. Това е малък скромен подарък. Точно колкото сърцето на едно каракачанско куче. То е по-вярно от самурайски меч и би изпусна на войвода. Много благодаря.
Много благодаря. Актьорът Светлин Стоев, освен художник, е и автор на стандарта за българско каракачанско куче. От своя страна сподели, че подарената творба е своеобразен реверанс към Тракийския университет и Аграрен факултет, които преди 30 години са спомогнали за признаването на породата каракачанско куче за първата българска порода. Маски, фриски, фигури от античната история на Стара Загора, съчетани в един конгломерат с една, бих казал така, доста трудна техника на състаряване, с това напукване, което е просто буквално стената не е напукана, това всичко е ефект. И носи едно антично послание към 8000-летна Стара Загора. И всъщност ние се връщаме назад във времето, а при Тракийския университет, Аграрния факултет, с неговата емблема за тракийския конник, една подарена ръка в новото време. Във времето, когато имаме основание да се обърнем назад и също време да гледаме перспективи напред. Изработката на стенописа от нея на Светлин Стоев и неговия помощник Данко Стоев 30 дни. Тя може да бъде видяна през работното време на университета от 8 до 16.30. Благодаря на колегата Светлин Стоев, благодаря на екипа, на сина му, които работиха тук неуморно в продължение повече на месец. Много тихо, без да смущават процеса на работа и на учение. И сме щастливи всеки път, като минаваме, да си припомняме хилядолетната история с символите на Стара Загора. Това беше по-важното от деня. Повече на сайта ни загоранюс.bg. Приятна вечер и приятен уикенд, дами и господа!